Тя ще изработка на лисно тесто без квас. До сега работихме круасани или круасани с квас, ама лисно тесто, което казахме на почетку, може да се изработи от две варианти, с квас или без квас. Днес ще правим без квас. Ако се работи лисното тесто без квас, брашното трябва да е по-яко, с по-голям процент на протеини и с по-добър лепък. Нали, глутеното му е да не е по-малко от 25-26 и да е разтегнат и еластичен. Рецептата е името го напишено. Се меси с хладна вода и не търпа топла простория. Лисното тесто не търпа топла простория. Маргарин се дозира малко повече относно на лисното тесто с квас и трябва да се прави чак по-едноставни форми. Не трябва много да се може. Затова, вероятно сте видели, нема круасани от лисно тесто без квас. Може са по-едноставни форми. Не трябва да ферментира, бидейки няма квас, нали? Тесто без квас трябва да ферментира. И чим се обликува, само много е видно да се добро ламинира. Отделно няма квас, най-важно как се спореда маргарино. Много видно е, како и за другото лисно тесто, маргарино да се прилагоди на температурата на тестото. Затова зимата трябва малко да се омекне, летото малко да се стегне, да се приближи до температурата на тестото. Ако има драстични разлики, или се разтече, или няма да се хубаво разпореди, или не се добива да разпореди. Значи почуваме да днес ги месеме на миксеро и ги ламинираме на ламинатор. Следния път